Даже и линийка си има. Супер. Това са вече указанията, инструкциите, най-вероятно. Кое, как, какво, защо. Така сега някаква метална чудесия. Много кашони, много нещо, бе. Хубава опакована. Още една някаква инструкция. Още една инструкцийка. Най-вероятно за поставянето на кабелчетата. Ето я. Ето я. Ето я, принцесата. Най-новата ми помощничка. Тя бая голяма, бе. Тук вече ще видим какво има в другите кашончета. Много яка яйце. Тя бая голямка човек. Има ли баси кефа? Няма да кося! Юху! Тя ще върши вместо мен нещата. Юху! Да изкарвам? Изкарвай ли как? Да изкарвам ли? Не бе. Ще я гледаш. Бебенцето. Чакай. Нещо не хванах правилно. Не знам. То отгоре това май се маха, после за да може не знам. Виж пробвай. Може да изчупиме без проблеми, защото е още в гаранция. Невенка, здрасти, слънчице. Ега ти кефа. Ето я. Сега да разгледаме хубаво. Папи, здрасти, душе. Я гледай какво си имаме. Дай да я застраховаме. Не. Има 3 години гаранция. И на батерията. Гаранцията. Докинг. Парк сайт от Lidl, да, бос, същото. Парк сайт от Lidl. Ето, отмени, общо взето. Сега обаче трябва да разгледаме кое какво и как. Тук има регулация на това колко високо да коси. Сега ще обърнем наобратно, само да дойде, да видим къде се слага батерията. Всичките там неща трябва да ги видим кое къде е, защото трудна работа. За мен поне и трудна. Дай да обърнем да видим отдолу как изглежда. Да повдигнем да видим отдолу как изглежда. Ще Danger. Да. Ножовете и колелата и да, тук са и 3 ножа даже. Тук трябва да е батерията отзад. Сега ще видим. Отваряме да четеме книжката, за да видим как точно и защо и какво и как. Трябва да има батерия, една двойка. Трябва да има. Да отворим и другите кашончета, да разгледаме тях какво може да има. Ето ги, те са 3 на брой. Това е за кабел. Това са си куките за кабел. Ограничителите. Давай сега този кашон. Next. Това какво ли ще да бъде? Да, зарядното. Юху! Това са пироните за зареждаща станция да се лепят. И то това е част от зареждащата станция даже. Дай да изкараме вънка. Да, супер е. Ето я. Да. Вижда ли се? Да. Ево. Да, това е кабела, който всъщност е за ограничаване на батерията.
сканира и после работи. Да, доче в същата работа ще е, да. И аз така си мисля. Изпробвана ли? Ми явно, не знам, питам момчето само, ще да изпробвам. Ето. Ето да, батерийката. Тя... В смисъл изпробвана ли? Ми явно, не знам, питам момчето само, ще да изпробвам. Ето. Ето да, батерийката. Тя... 5 ли нещо е такова и си взехме повече батерийки. Ама... Да. Мисля, че се слага осмица. А зарядното дали става за 4 ампера? Оп, штракне. Няма. Осмица не може да влезе според мен. Осмицата мисля, че беше или една идея. Ето, влезе си капака. Не. Не. Не е ли? И странна работа, виж колко работа има зарядно за четворка, зарядно за осмица и